Добре дошли на изложбата "Заповядай в моя свят". Една изложба, организирана и осъществена от Институт за изследване на промяната с наши клиенти по време на уъркшопи. Организирахме самата изложба с няколко цели. Едната от целите е образователна, да покажем психичните проблеми и разстройства и заболявания, така като да имаме като общество малко повече информация какво представляват различните психични заболявания. Другата цел е да представим човека, който ни кани, това е психичен момент, който ни кани в своя свят, за да се представи не само с болестта, а и като човешко същество със свои мечти, със свои цели, със свои представи, как би живял щастливо и как би искал да живее живота си с хора, да работи, да има семейство, да има красиви неща около себе си. Разгледайте да си играе. Нашата изложба "Лични бордове" я представим различни истории, пациенти с заболявания от психичната сфера, най-различен вид: депресия, психози, валутни разстройства, биполярни, хранителни, Аспергер, зависимости и, ако не се лъжа, хазарт, поведенчески свързани с патологично влечение към кражби и други. Надявам се, че това ще бъде интересно за общността, за гражданите на София и нейните гости. Една възможност да се докоснат до тези истории, в които има и страдания, има и надежди, има и мечти и може би вярваме, че може живота да стане по-добър за всички тези хора. Психичното здраве е неразделна част от общото здраве на човека. Психичното здраве всъщност е състояние, в което един човек може да се справя с ежедневните задачи, с това да поддържа работа, да се справя с стреса и най-вече да може да създава стабилни отношения и връзки с останалите около него. Днес един на всеки 8 души страда от психично заболяване. Това може да звучи плашещо за много хора, но всъщност
хората, които страдат от психични заболявания, имат напълно реални преживявания, имат и реални мечти, желания и визии за бъдещето, какво искат да бъдат. Психичното здраве е неразделна част от общото здраве на човек. Истинската бариера пред хората с психични затруднения не е самото заболяване, не е разстройството. Това са предразсъдъците, защото именно те спират хората от това да потърсят подкрепата и помощта, от която имат нужда. Търсенето на подкрепа е първата стъпка към един по-пълноценен живот, в който човек има възможността да реализира възможностите си. Дори когато говорим за затруднения и психични страдания, винаги има надежда. Там сме и ние, хората, които вярваме в едно по-справедливо общество. Общество, в което предразсъдъците не спират хората от това да потърсят помощта, от която се нуждаят. Защото психичното здраве не е даденост, то е право всеки един човек. Истината е съвсем различна. За тези думи стоят хора, като всички нас. Хора с мечти, трудности и надежди. Хора с същите потребности, които мнозина приемат за даденост. Трудно е никога да не си имал удовлетворяващ самостоятелен живот. Още по-трудно е да си го изгубил. Светът около теб продължава да върви напред, а твоят застива. Да загубиш работата си, да загубиш приятелите си, да нямаш на кого да се довериш. Да живееш с страхове и опасения за утрешния ден. След своята диагноза, хората, страдащи от психични заболявания, трябва да се справят с дискриминация. Те често биват избягвани. Някои от тях споделят, че ги гледат странно в градския транспорт. Други са били жертва на вербален и физически тормоз в училище, на работното място. Често те остават да страдат в самота, в тишина. И целта на нашата изложба е да дадем глас на тези, които са останали безгласни, да покажем, че те са като всеки един от нас, имат мечти, имат своите стремежи, имат своите желания, които искат да изпълнят. И нашата цел е да покажем, че те имат място в нашето общество. Работя от повече от 20 години с хора с психични разстройства и многократно съм наблюдавала как не се обръща внимание на техните силни страни, таланти, възможности, постижения. Склонни сме да си представяме психичната болест като абсолютно, като нещо, което завладява изцяло личността, а това не е така. Друга особеност е, че хората, които трябва да влязат в контакт с, особено при по-тежките психични разстройства, като шизофрения, например, хората много се страхуват за себе си, а истината е, че болните с шизофрения изключително много вредят на себе си. Не на случайни минувачи, не на други граждани. Те разрушават собствения си живот, а имат потенциал и ключово според мен е дали ще се ползват леченията, които се предлагат. Знаете, че има големи съпротиви към ползването на психиатрична помощ, психологична помощ, дори включване в такива групи, които са реално като местоположение далеч от болници и клиники. Истината е, че най-силното разрушение настъпва тогава, когато човек се крие
и срамува от своето психично разстройство и напротив, с терапиите, които съществуват, е възможно да се разгърне и този потенциал от способности, таланти, мечти, които могат да срещнат своята реализация.